момента той е в Дубай с пластична операция, по-голям от комунизъм и от демокрация. Председателят на Държавния съвет на Народна република България ще направи изявление по българската телевизия и българското радио. След ескорта в чужбина и голям прах в очите, постави нови кукли, да им дърпа конците. На младите надежди даде им въдицата, те му снасят информация от улицата.